Ако искаш да подобриш подвижността в горната част на тялото, използвай тези две упражнения вкъщи. За първото упражнение ни трябва колан, който има примка широка на ширината на раменете ни. Завъртаме рамене надолу, натискаме с пети стола и със следващото вдишване повдигаме ръце нагоре, разширяваме хубаво гърдите и насочваме гръдната кост нагоре и внимаваме да не се огъваме от кръста. Връщаме се до центъра и можем да повторим няколко пъти. За второто упражнение ни трябва колан и стол. Лягаме, така че таза да се изнесе напред. Поставяме колана в същата позиция, изтегляме ръце назад, опашката движим напред. Стола се намира на ръба на плешките, разгъваме крак по крак и стоим в позата с активни крака и издължаващи се ръце назад. Ако искаш да подобриш връзката с твоето тяло, заповядай на йога в студиото на Вита Рама на улица Петър Берон, номер 9.